А? Така ли трябва да по-опрошно? Така, така. Айде, стегайте всички гайки! Стегай! Трепец! Трепец! Трепец се! Пускай шофьора! Шофьора да се тръпва! Айде, стегнете гайките! Стегнете гайките! Аз сега иди нагоре. Големо си бъде, малко си бъде. Аз сега нагоре. Не е там, не е там. Друга тя е. Не е там, но е. Тя са временно пикаме. Ние временно и направим още 4 шайби. Такива. Това не дадиш по-то си имат. Стегнали? На пуча е матури. А, така. Айде там, но е. Попадата ли е? Той взек да хване. Така, айди, и от най-горе сега. Чак си работа в нас 3 месеца. Какво ски миниш ти? Трябва да чекне. Не, бе, 2 години и 2 дни сега в някакъв. Какво е? А, бак фирма, слава да. Сега да чекне. На Полша, бе. Сега, чакъв, трябва да мога мина. Не, ще посъеди така да остави един жени остеги, да няма да падне. Хайде, хайде да се спи. Хайде тия вътре, че те преги стеги. Нема страшно. Дори да са широките по една отдолу да се стеги. Не му се посяди толкова спокойно. Не, че бъде. Ако искат цунами да дойде, няма шо да изкарат. Тия бе, тия да туриш отдолу да ме върти.
толкова. Значи, прекъде крам да ми вземе да се случи. Нека да си има, да. Нека се надей. Там подем, като път да прекара крама. Киро ти кажа. Сам. Слушайте, какво да мине? Мине. Нищо няма да попадам. Той ти е болтвен и държа, да те се стегне. А база това ли къс банка? А си туриш от големи кушгайки? Що ли сте? Отирам се кушгайки, покира с тебе и го дали, защото общата не може да не може да пане другата. Има развиваш. Витка, стига ба, това да е утре. Ти е утре, ги развиваш. Ти е утре. Няма ще ято. Няма сериозно. Снимай, кой завива гайките, кой такова, това трябва да снимаш. Кой работи? Не, само тия гледачи. Тръгваме, обаче Симон, карай ти при мен с Ванчо. Практически ключът трябва да го оставам аз тук. Дайте ми на мене.